watched by tens of thousands of people. The Bulgarian Prime Minister, Mr. Boyko Borisov, the European Commissioner for Innovation, Research, Culture, Education and Youth, Ms. Maria Gabriel, the Vice President of the National Assembly, Dr. Niger Jaffer, were among those who shared video messages of support for yoga, while the North Macedonian Prime Minister, Mr. Oliver Spasovski, sent a congratulatory letter to our Prime Minister on the occasion. Today's webinar comes in a series of high-quality webinars held by this mission, along with local partners on Ayurveda and yoga in the course of the year, starting with the first one on a holistic approach to Ayurveda on 31st March, the second one called Ayurveda and Time Management on 20th April, and the third one on the basics of yoga and Ayurveda in the age of COVID-19, which was held on 16th June. I hope that this webinar will not only help improve your understanding of Ayurveda, but also improve your quality of life by guiding you to a healthier, happier, and calmer future with much better immunity. Thank you for joining us. Благодаря, and happy Diwali, Shubh Deepavali. Namaskar. Монаджи, благодарим за възможността да чуем посланието на нейно превъзходителство госпожа Пуджа Капур, която има осезателно присъствие в динамиката на българският обществен живот и в София се явява пратеник на една страна с 1 милиард и 350 милиона население. Фондация Девам благодари на госпожа Капур за подкрепата и активността във всяка една инициатива. Давам думата за кратко приветствие на доктор Мона Каушик, след което ще продължим с основната програма. Намасте и честит празник на всички от името на не само от Фондация Девам, от всички приятели и тези хора, които вярват в Аюрведа, ви пожелавам наистина честит празник. Един хубав и вълшебен празник да имаме. И се радвам, че днес Стела Стоилова от Фондация Девам, тя е с нас и ще ви се извиня, че ако имаме технически проблеми, но ще се молиме за подкрепата от Данвантриджи. Радвам се, че днес и от Канада имаме нашите приятели, които са включени. Благодаря на посолството на Индия и Министерството на Аюш за тази възможност. Намасте. Благодарим ви. Пристъпваме към лекционната част от нашата програма. Първа думата ще вземе доктор Антоанета Тимчева. Тя е лекар-хематолог. Работила е в Националната болница по хематология и в Медицински център за интегративна медицина. В момента практикува в болница София Мед. Тя е дипломиран аюрведа терапевт. Завършила е пълният курс по аюрведа обучение в Аюрведичен център София под ръководството на доктор Антоанета Заркова. Също така е завършила Американският институт за ведически науки под ръководството на доктор Дейвид Фроли. Имаме честта да е сред нас тази вечер и даваме думата за нейната лекция. Заповядайте, доктор Тимчева. Микрофона може да включим вече. Да. Благодаря много за поканата. Благодаря и за представянето и за честта, да участвам в този форум, който за мен е първи такъв и наистина много се вълнувам. Вълнувам се от това дали ще успея наистина да посрещна очакванията, но
самото участие е голяма радост и голяма чест за мене. Аз се интересувам активно, уча и живея аюрведа фактически от 6 години. И съм изключително благодарна на доктор Заркова, на която аз съм ученичка, че за тези години тя успя да съхрани първоначалното ми вдъхновение, интереса ми. И мога да кажа, че за тези 6 години, нали, в мен се случи една трансформация, една промяна в погледа ми като лекар. Нали. Аз сега вече винаги несъзнателно си слагам очилата на аюрведа и виждам нещата в една по-голяма дълбочина, нали, не само материална, но и на по-финно, по-дълбоко ниво. Сега ще шерна екрана. Направила съм така кратко експозе във връзка, нали, с актуалната тема и предизвикателство в момента пред човечеството. Как аюрведа може да засили имунитета, как може да повлияе имунитета и всъщност това е да бъде превенция в днешния момент срещу вирус COVID-19. Какви са причините за епидемиите според аюрведа? В древните текстове Чарака Самхита, Агни Веса, ученичка по аюрведа, пита Артрея. И това се случва преди 2200 години. Каква е основната причина за дисбаланса на вата, която е основната причина за епидемията? Основната причина за разстройството на вата и епидемията е неправдата. Когато ръководителите на градовете, държави, гилдии и общности са престъпили пътя на доброделта и се отнасят нечестно с хората, с техните офицери и подчинените, с хората от града и общността, и тогава търговците пренасят тази неправда нататък. По този начин неправдата оказва натиск и принуждава правдата да изчезне. Тогава хората с правда изчезват и дори боговете се ги изоставят. Следователно, когато правдата изчезне, неправдата има надмощие. Боговете изоставят това място, променят се сезоните, не вали на време или изобщо. Има необичайни валежи, ветровете духат неправилно, земята е засегната, водоемите са пресъхнали и билките се отказват от естествените си свойства, заболяват или загиват. Тогава избухват епидемии, поради замърсената околна среда и храна. По същия начин неправдата също е причина за унищожение на общността с оръжие. Тези, които имат прекомерно повишена алчност, гняв, привързаност и самонадеяност, пренебрегвайки слабите, се нападат един друг. Удивително е как този текст, написан преди 2200 години, колко е актуален към днешната ситуация. Загубата на връзката на човечеството, на връзката му с природата, липсата на грижа към околната среда, замърсяването, променят природата и тя си отмъщава. Както и
изчезването на правдата, изчезването на сатва гуна в нашето общество води до конфликти, агресия и всичко това е причина за епидемия. Какво казва Аюрведа за вирусите? Вирусите и всъщност всички агенти, бактерии, паразити се наричат крими. Нашия гост принадлежи към рактаджа крими. Всъщност той засяга кръвоносната система, съдовете и лимфната система. Как става заразяването? Разбира се, това е поради на неговото въздействие. Колкото повече има заболеваемост, толкова по-лесно е заразяването. И другия компонент е податливостта, индивидуалната податливост на всеки, неговия имунитет към заболяването, към инфектирането. Имунитета е свързан с 4 бариери на човешкото тяло, които са здравето на тези 4 бариери са основната предпоставка за устойчивостта в тази епидемия. Тези 4 бариери всъщност концентрират най-много имунитет, представен от лимфната тъкан. Първа е чревната бариера, лигавицата на червата плюс микробиома. Това са огромно количество доброжелателни бактерии, които със своето участие помагат за случването на стотици процеси на физиологията. И те представляват 80% от имунитета на човека. Белодробната бариера, кожно-лигавичната бариера и последна кръвномозъчната или ликвор-мозъчната бариера. Как всъщност могат да бъдат компрометирани тези бариери и как те биха могли да бъдат засилени? Основното през чревната бариера е всъщност храната, храносмилането. Имунната сила се гради чрез храносмилането. Първият извлек от храната, това е расата, която по-нататък отива до всички тъкани чрез кръвната система и участва в тяхния метаболизъм и в тяхното изграждане. И това всъщност този механизъм представлява формирането на оджас. Оджас е термина за имунитет. Имунитета, който се формира от силата на храната, от силата на храносмилането. Когато този процес бива компрометиран поради различни причини, лимфата се задръства и имунитета не може да бъде формиран.
или се формира грешно. И това е в основата на токсинообразуването. Ама е термина за токсини. Когато те са съчетани с дисбаланс на дошите, тогава нещата стават още по-сложни и по-трудни за повлияване. Всъщност, съвременното човечество с начина си на живот, начина си на хранене, образува изключително много токсини. Дори токсините стават втора наша природа. Така че първата стъпка, за да се заздрави бариерата, първата бариера на имунитета, е всъщност да се отстранят токсините. В основата на образуването на токсините е храносмилателния огън. И той трябва да бъде оценен, самооценен и съответно има три вида храносмилателен огън. Или той да бъде потиснат, или той да бъде твърде бърз, или той да бъде непостоянен. И в трите случая храносмилането не протича правилно и се образуват токсини. Какво е необходимо да се лекува Агни, да се изгори да се изгорят токсините? Аюрведа лекува с 5 вкуса, като 3 от тях са лечебните вкусове за повлияване на токсините: горчиво, лютиво и стипчиво. И тъй като характеристиката на ама, тя е тежка, лепкава, студена, мазна, мътна, нейното лечение ще се случи с противоположни по своите свойства мерки. Както е основният принцип на лечение, на повлияване в аюрведа. Подобното увеличава подобното, а противоположното намалява и балансира противоположното. Най-добрата система за детокс е лечебната система Панчакарма. Следващата бариера, която може да се компрометира, и тъй като ние говорим за един вирус, който прониква по въздушно-капков път и неговото първо място на въздействие е лигавицата на носоглътката и на белите дробове, следващото повлияване трябва да стане на нивото на тази бариера. Всъщност, оказва се, че съвременният човек е с изключително намален капацитет на дишане, намален капацитет на белите си дробове. И това е една от основните причини, които водят до осложненията и допринасят за огромната тежест върху здравната система. Необходимостта от възстановяване на кислородния капацитет, което е в силата на действието на белите дробове. Аюрведа дава лечението с различни режими на дишане, прана яма, като
Целта е да се увеличи капацитета на белия дроб и да се повлияят мускулите, които участват в дишането, като основният мускул е диафрагмата. Съвременният човек, поради неправилното си дишане, повечето хора дишат и през устата и не използват диафрагмата, се наблюдава една ранна умора, ранна немощ, нали, на този основен мускул. И всъщност тези различни практики на дишането в аюрведа помагат за възстановяването на неговата сила. Аюрведа е природна медицина. Тя лекува с билки. И профилактиката на подобряване на дейността на имунитета са известни много билки от аюрведични билки, които това, което съм цитирала, са главно това, което аз ползвам, нали, за профилактика в момента. Ашваганда, трифала, които са много добри имуномодулатори. Аюрведичния мармалад шаван праш, трикато, което повлиява намалява образуването на слуз. И в този ход, този списък, нали, за профилактика на вирусните инфекции, влизат също управлението на стреса, което се случва с медитация, както и режим на живот, съобразен с природните цикли, с сезоните и с денонощния ритъм, както и физическата активност. Всичко това е една профилактика и засилва имунитета. И в заключение, какво трябва да направим в този момент, когато сме в тази епидемия? Трябва да променим начина си на живот. Трябва да рестартираме имунитета си. И трябва да промениме средата. Средата, в която живееме. С увеличаване на сатва, с добродетелност, взаимопомощ, взаимосвързаност, оптимизъм, връзка с природата и любов. Така. Това беше моята презентация. Благодаря за вниманието. Къде да изключа? Да. Благодарим на доктор Тимчева така за прегледа, който направи. Разбрахме, че как и с какво се храним и как дишаме са простичките неща в ежедневието ни, от които можем да започнем, за да се погрижим за здравето си
особено в тази пандемична обстановка, тъй като тя спомена и един конкретен режим препарати аюрведични, които приема за подобряване на имунитета. Мисля, че това е един доста плавен преход към следващият ни лектор, госпожа Татяна Бояджиева, която е магистър историк, но също като доктор Тимчева е преминала обучението по аюрведа под ръководството на доктор Заркова. Също така е преминала обучение към Европейският ведически институт Вайдя Трея Смит. Това, което е специфично за госпожа Бояджиева, че тя изучава продължително Дравя Гуна Шастра. Това е науката за лечебните растения, на което е посветила и престоя си в Кралският колеж в Лакнау, Индия. През последните 5 години госпожа Бояджиева задълбочава заниманията си и със здравна астрология, като обогатява по този начин своите холистични аюрведични познания. Тя е съдружник в компанията, която е ексклузивен представител на Organic India за България. И сега имам удоволствието да й дам думата. Заповядайте, госпожо Бояджиева. Благодаря. Мисля, че добре се чуваме. Намасте. В Индия, освен министерство, в Индия явна нога навира Извинете, че ви за момент така помежду си участниците установяваме, че не чуваме добре госпожа Бояджиева. Ако тя ни чува, бих я помолила да излезе от WebEx и отново да се включи в събитието. Вероятно при нея връзката е затруднена. Госпожо Бояджиева, дали ни чувате?
Аз бих помолила доктор Каушик да опита по телефон да се свърже с госпожа Бояджиева и през това време, за да не отнема като холистичен метод за диагностика на пациентите в допълнение към класическите клинични методи. През 2020 година доктор Христо Милчев завършва специализация към университета в Минесота на тема интегративно здраве и медицина с насоченост към билколечението и ароматерапията. Давам ви думата. Заповядайте. Намасте на всички, здравейте. Първо да попитам, добре ли се чувам? Някакви технически проблеми има ли? Чуваме ви. Добре, това с което ще ви занимая в близките няколко минути наистина съм избрал темата за пулсовата диагностика като един допълнителен, холистичен и цялостен метод за диагностика и най-вече едно дълбоко разбиране на функциите на човешкия организъм, на нашето тяло. Първо ще дам малко обща информация за пулсовата диагностика. Пулсовата диагностика, когато лекуващия лекар, практикуващ аюрведа или някой, който просто има по-дълбока представа от пулсовата диагностика, хваща с 3 пръста радиалната артерия на пациента си и с тези 3 пръста този, който е диагностика в случая, може да придобие представа какво е състоянието на трите доши, вата, пита и кафа в неговия организъм. Като всяка една от трите доши си има характерен пулс, има характерна, да го наречем картина, но то всъщност не е картина, то е усещане. Като за вата доша пулс е игрив, бързо движещ се. В старите текстове описан на движещ се като кобра или на хинди сърпа гатинади, така се произнася. За следващата доша, пита доша, основната му характеристика е, че той е бързо подскачащ, плътен, тежък, обемист и го описват като пулс, който скача като жаба или манука гатинади. Третия пулс за кафа доша, той е по своята характеристика е много фин, вълнообразен. Хем е фин, но има една дълбочина в него. Усеща се като вода, картината, която са описали старите майстори, все едно един лебед, който се движи по повърхността на водата и оттам го идва името, пулс движи се като лебед или хамсагатинади. Това са трите основни пулса за трите доши. Съществуват и комбинации от пулсове. Дали ще може да бъде комбинация вата пита, кафа пита. Това вече спрямо усещанията, като е много важно да се спомене в случая, е, че за всяка една от трите доши пулса се усеща най-добре под съответните пръсти. За вата доша най-хубаво се усеща под показалеца на изследващия. За пита доша най-хубаво се усеща под средния пръст и за кафа доша под безименния пръст. Затова се мери с 3 пръста, за да може да се усети движението и връзката на трите доши като състояние в организма на пациента. Защо е полезна пулсовата диагностика? Защото не само, че може да придобием по-пълна представа за състоянието на дошите, а с определени пръстови комбинации, т.е. изследващия слагайки си трите пръста върху ръката и правейки определени пръстови комбинации, дали ще са от 2 пръста, от 3 пръста, няма значение, може вече да си придобие представа за състоянието на органите и системите в нашия организъм, което е ценното, защото точно това позволява да се усети взаимовръзката от едно органострадание към друго. Също много полезно е, и аз бих го нарекал красиво, защото наистина е красиво, когато усетиш пулса. Обикновено се ползва двете ръце, когато се хваща пулса. Е да може да се усети не само самия орган, ами и как определените доши като време преминава през органа. Какво имам предвид? Аюрведа много ясно описала така наречения Ayurvedic Body Clock или нашия физиологичен и юридичен часовник на нашето тяло в определени часове, минути през деня
една от трите доши е доминираща. Всяка една от тези три доши преминава условно метафорично, поема, да кажем, управлението на даден орган. И когато се прави изследване, примерно в 12 часа, доминира една доша, в 3 часа друга, но пак може да се изследват едни и същи органи. И тъй като субстрата на самата доша, нейните характеристики са различни, това може да ни даде дълбочина, да разберем в една по-пълна картина, защо точно този орган страда. Най-често при пулсовата диагностика, и това, което аз виждам в моята практика в последните 4 години, е не само това, което доктор Тимчева каза по-рано, нашето хранене, нашия начин на живот. Забелязвам лично с много голямо влияние на човешката психика. Един от големите проблеми в момента в тази пандемична обстановка е паниката, която паника всъщност кара хората, нашия организъм да страда и по този начин започваме да си създаваме и да трупаме свободни радикали, които всъщност са токсични за клетката. Проблемът е, че на клетъчно ниво, че тези свободни радикали, те не могат да бъдат обработени и неутрализирани от вътреклетъчни фактори, клетъчните органели, като апарата на Голджи, например. И това нещо води до едно сериозно клетъчно страдание. Специално искам да обърна няколко думи за коронавируса в момента, който върлува навсякъде, за съжаление. Е, че един от ключовите моменти в неговата патогенеза, неговата болестотворност е, че се покрива така наречената триада на Вирхов. Това е руски патофизиолог, който всъщност описва тежки механизми за нарушаване функцията на кръвообращението. Проблема на вируса е, че когато влезе в белите дробове, той атакува най-малките функционални единици в белия дроб, така наречените алвеоли. Нека да се поставим алвеолите, които са малки сферички, през които влиза въздух, а около него се намират много капиляри. И се получава така наречената алвеоларно-капилярна мембрана. Проблемът е, че точно този вирус унищожава точно тази алвеоларна капилярна мембрана, като първото, което се получава като симптом е задух. Губи се белодробна функция, унищожават се капиляри, които водят до вътреклетъчни кръвоизливи. За съжаление, вече има такива случаи, поява на тромби, а когато един тромб се появи в човешкия организъм, заради тази триада на Вирхов, сега ще кажа какъв е механизма, този тромб може да от белия дроб може да отиде в мозъка, в различни органи, които причинява много по-сериозни и тежки усложнения. Затова е много важно диагностиката да бъде хваната на време, за да може точно тези тежки усложнения да бъдат премахнати и да се надяваме да не се случват. Първият механизъм при триадата на Вирхов е, че се нарушава целостта на кръвоносния съд. Тоест, когато вируса атакува алвеолата, кръвоносният съд като една тръбичка всъщност нарушава своята цялост. Резултат на което се появява втората стъпка на триадата на Вирхов е, че се нарушава нормалното движение на кръвта в организма. Нормалното движение в тръбичката, ако погледнем в случая химикала, да си представим, че това е един кръвоносен съд. Самия кръвоносен съд, вътре в най-вътрешния му слой, а всеки кръвоносен съд има 3 слоя, вътрешния слой, ендотелния слой, произвежда хепарин, който хепарин позволява кръвта да не се слепва. И тъй като не се слепва, заради помпената функция на сърцето, кръвта се движи ламинарно, т.е. като една линия в еднопосочно. Когато се наруши целостта на кръвоносния съд, точно това еднопосочно ламинарно движение се променя в турбулентно или вихрово. Което вихрово движение чисто механично започва да уврежда еритроцити, тромбоцити, въобще става дума за кръвните клетки. И третата функция, третия момент от триадата на Вирхов е производен на първите два. Нарушава се състава на кръвта. Защото нашата кръв има различни формени елементи. Червени кръвни клетки, които пренасят кислорода. Имаме тромбоцити, имаме левкоцити, които са възпалителни клетки, помагат при възпалителния отговор. В нашето кръвообращение
циркулират и различни молекули, дали ще са медиатори на възпаление или не, сигнални молекули, да при тази триада на върха всъщност се нарушава нормалното функциониране и започва да се образуват тромби, които тромби вече правят големите усложнения. Защо е важно диагностиката на COVID-19? Защо е важно да бъде своевременна и навременна? Първо е, за да може да се предотвратят тежките усложнения. Второто, което намирам аз чисто логически за много важно е да се използват различни методи на диагностика, защото да, образна диагностика, правят се скенери, правят се рентгени, лабораторна диагностика се прави, до тук добре. Но при тежките случаи, където има сериозни органни нарушения и страдания, трябва диагностиката да бъде цялостна, холистична, да се наблюдава целият организъм като едно цяло. Това в съвременната алопатичната медицина, това за съжаление не се случва, или ако се случва, то е много рядко. И точно една пулсова диагностика, ако се практикува, точно това позволява да имаме по-голям поглед върху човешкото здраве. И не само като по-голям поглед върху човешкото здраве, но това подпомага и превенцията. Това дава възможност и за профилактика, много сериозна, което сега ми напомня, разказвайки профилактика, много ми харесва думите на доктор Тимчева, която каза някои от нещата. Но аз желая да допълня нещо много важно, точно заради образуването на тромбите от коронавируса, за да се появи тромб. Тези три елемента от триадата на вируса се покриват, в резултат на което своеобразно да го начим, кръвта се сгъстява. Сгъстяването на кръвта позволява точно тромбоцитите, тези клетки да се агрегират, да се съберат и да се получи тромб. Най-простата, най-лесната, най-ефтината профилактика срещу този момент на тромбообразуване не пием повече вода. Пиейки повече вода, ние позволяваме не само да се образуват тромби, а позволяваме и на еритроцитите, червените кръвни клетки да си вършат работата, да поемат кислорода. Също всякакъв вид дихателни упражнения са много полезни и специално искам отново да наблегна за паниката. Едно от нещата е, че когато се появи вируса, пандемията, настъпи много голям хаос поради дезинформация. Всеки започва да казва това така, това така, това така. Лично моето мнение, като става дума за адекватна информация, да се търсят източниците, които са си реални, адекватни, в случая дали ще е Световна здравна организация, нашето Министерство на здравеопазването. Важна е информацията, защото информацията ни дава власт. Власт в нашето здраве, власт ние да сме спокойни и най-вече да живеем добре. Това, което искам да кажа е просто да се пие наистина повече вода, да се опитваме да дишаме по-дълбоко и най-вече да бъдем по-спокойни, защото психиката е ключовия момент за нашето здраве, това, което съм виждал, защото човешкият мозък като орган, той има много важна регулация, нервната регулация на нашия организъм тръгва от мозък. А ендокринната регулация, хормоналната регулация е пряко свързана с нервната заради нашата хипофиза. Хипофизата, това е командният център на всички ендокринни жлези в нашия организъм и хипофизата се дели на две части. Хормонно продуцираща или аденохипофиза и неврохипофиза, която има директна връзка с мозъка. Нервната регулация и ендокринната регулация, те са основата, те създават терен да има качествен имунитет в нашия човешки организъм. Затова е много важно да бъдем спокойни, защото когато нашата нервна система е наред, нервната проводимост, нервната функционалност е по-добра, което позволява организма да се самосезира, защото нервната система тя не само, че дава сигнали като команди какво да правим, тя и приема сигнали къде има проблем в нашия организъм. А когато ние психически сме спокойни, ние позволяваме на организма ни да разбере в точност къде има проблем, болестотворен или не, и спазвайки един по-здравословен начин на живот, ние можем да си подпомогнем много сериозно. Така че моите последни думи ще бъдат: пазете се, бъдете здрави
и следете информацията такава, каквато трябва да бъде точно, защото по този начин ще помогнем не само на себе си, на много хора около нас. Намасте! Благодарим на доктор Милчев. Поне за мен беше изключително така интересно да чуя експозето, тъй като в момента и по новините знаем е много актуална темата за антикоагулантите. Така със сигурност той открехна малко повече темата и даде повод и след вебинара всеки, който желае да прочете малко повече за триадата на Вирхов, за да си обясни механизма на ефекта сгъстяване на кръвта, проистичащ като реакция на тялото срещу коронавируса. Сега ще се опитаме отново с госпожа Бояджиева да осъществим връзка, за да можем и се надявам да чуем нейното изложение. Ако има възможност тя да потвърди дали е на линия вече. Госпожо Бояджиева, чуваме ли се? Радва ли да чуем вашата лекция? Да, благодаря. Ако ме чуват така, ако имам потвърждението от всички, че ме чуват, ще продължа Чуваме ви. лекцията. Ще приемем като това разпадане на връзката като знак, че трябва да оставя философското разбиране на идването на вирусите от Вселената и космоса към нашата Земя и ще продължим само с практическата част на тази лекция. Сега аз искам да ви кажа за едно така интересно проучване, което стартира май месец в Индия. Резултати от това проучване са публикувани в Hindustan Times май месец, на 14 май 2020 и касаят работата на Министерството на холистичната медицина Аюш в Индия във връзка с COVID вируса. Сега те публикуват изследват и публикуват едни много интересни индекси, които те наричат ORAC индекси. Това означава Oxygen Radical Absorbance Capacity или това е индекс, който показва антиоксидантните свойства на растенията и на билките. Искам само да вмъкна една от най-важните аксиоми на Аюрведа в моето изложение. Това е аксиомата, че човешкият мозък съдържа информация и способности да разпознава активните съставки едновременно и на животинския, и на растителния свят. Това идва от философията на холистичните учения, не само на Аюрведа, но на абсолютно всички холистични учения, че материализацията в света върви от финно към материално, от Вселената към планетите, в нашия случай Земята, растения, животни и хора. Това означава, че ако има вещества, от които ние се нуждаеме в това време, като магнезий, като селен, като витамин D, защото това техните техните количества в организма силно намаляват във връзка при атака на организма от коронавирус. Ако тези витамини, ако тези вещества набавяме от билки и храни, по-лесно ще става усвояването. Просто защото нашият мозък е така устроен. И другото нещо, на което винаги Аюрведа е наблягала, това е на безопасността да се използва цяло растение, т.е. да се запазят по възможност, да се избягват екстракти, да се запази употребата на цялото растение, тъй като природата е заложила в него едно синергично действие на всички съставки. В този смисъл искам да наблегна на някои интересни резултати, постигнати от изследванията на сайтите в Аюш клиничните проучвания. Сега като антиоксидантни свойства на първо място те определят дафиновия лист, който съдържа 314 000 единици по този индекс. На второ място е канелата с 267 000 единици.
На трето, след малко ще се спра на третото място, но дафиновия лист, канелата, джинджифила, куркумата, това тулси, свещения босилик, това са все съставки, които индийците използват ежедневно в така наречените смеси масали, които те поставят към кафето или в чая си. Употребата на тези подправки, нека да кажем, ще така даде един добър отговор на оксидативния стрес, който се натрупва в нашето тяло по време на борбата на клетките на тялото ни с коронавируса. Интересното в това изследване е, че на трето място тук е поставено кафето с 243 000 единици като индекс за антиоксидантни свойства, но тук се набляга много и на кафето и кофеина, който се съдържа в зеления чай като подправки, които или като храни даже, които също така разреждат кръвта. Те имат свойството да разреждат кръвта. И в аюрведа почти всички, които пият този индийски чай масала или които са били така, в източния свят, в арабския свят, те знаят, че към кафето и индийците и арабите поставят кардамон и индийско орехче, канела също. Всички тези подправки така намаляват до известна степен, ограничават и намаляват вредното действие на кофеина като стимулант. Така че нека да не се плашим да изпиеме чаша хубаво кафе или чаша зелен чай. Т.е. кофеина няма само вредно действие и в едни разумни при една разумна употреба има изключително добро действие върху работата на мозъка. Следват какаото, кимиона, магнаноз, но тук искам да обърна особено внимание на джинджифила, куркумата и куркумата като отговор на аюрведа в битката с борбата, като при джинджифила използва, извинявайте. Опитвам се много накратичко да кажа всичко, което иска да кажа дълго. Джинджифил, дълъг пипер, черен пипер, можем да използваме тогава, когато имаме забавен храносмилателен метаболизъм, когато ни липсват храносмилателни ензими, точно с идеята да не задръстваме организма си. Но разбира се, джинджифил и черен пипер трябва да се употребяват много умерено от хора с гастрити и язви, хора с висок храносмилателен орган, защото това не е препоръчително. 4 са билките, които Аюш, Министерството, разработва като отговор на COVID пандемията. На първо място това е ашвагандата. Ашвагандата е поставена на първо място заради антиоксидантните ѝ свойства и заради противовъзпалителните ѝ свойства, включително и заради свойството да адаптира организма при стрес от всякакъв вид, психологически, физически, ако щете емоционален, включително и стрес на ниво радиация. Така, ашвагандата участва паралелно в изследване с изследване на тези свойства на хидроксихлорохина и все още се очакват, това е едно дълго проучване, тече няколко месеца, очакват се резултатите да бъдат публикувани, но аз нямам никакво съмнение в чия полза ще бъдат резултатите. Сега другата изключително важна билка за днешния момент, за настоящия момент, това е ящи мадо, мюлети или така нареченият сладък корен, познат също и като ликорис. Сладкият корен действа директно върху раса дато, първата тъкан, върху плазмата на клетката, клетъчната плазма. Ако не успеем да опазим от токсини и вируси, нататък отговора, нашия имунен отговор на неканените гости, които идват от околната среда, ще бъде адекватен.
Имайте в предвид, че и сладкият корен е билка, която принципно се използва за бял дроб. Много добра билка е за ларингити, фарингити и за всички хора, които работят с гърлото си. Сладкият корен е билка, която трябва да се пие малко по-внимателно, в смисъл с прекъсване. За разлика от ашвагандата, която е така посочена като билка за безопасна употреба в продължение на години. Така, слада корен ашваганда. Третата билка, годучи, Тюноспора кордифолия, известна като амрита, позната като гилой. Много са имената, които се използват в аюрведичната фармакопея, но гилой, годучи е добре позната и при нас от аюрведичните кръгове. Сега, индийският бог на медицината, Давантри, е изобразен с четири лекарства, които той носи в ръцете си. Едно от тези лекарства са билките. Той носи билка и много от аюрведичните учители, вайдите, смятат, че тази билка е Тюноспора кордифолия. Това определено е билка за подкрепа на имунитета. И Тюноспора кордифолия, както и сладкия корен, са билки, които се използват не само от индийската фармакология и аюрведичната, но и от китайската фармакология. Годучи е един от най-добрите имуномодулатори, заедно с ашвагандата. Годучи има насоченост и към разреждане на кръвта. Годучи има насоченост и към справянето с подагра. Четвъртата билка е една смесица, която се нарича IU64, за която няма. Тя е комбинация от няколко. Тя е комбинация от храни, подправки, билки, екстракти, които са изключително полезни за борбата с COVID. Всъщност, те насочена аюрведата набляга на антиоксидантните, противовъзпалителните свойства на билките и имуномодулаторните свойства. Тук забравих да ви спомена и една друга изключително важна билка. Ние дори не бихме го нарекли билка. Това е едно дърво, арджуна. Използват се кората на дървото. Листата. Арджуна означава смел войн. Арджуна е лекарство за сърцето. Арджуна допринася за укрепване на сърдечния ритъм. Арджуна разрежда леко кръвта, повлиява върху стойностите на кръвното налягане. Въобще арджуна е една изключителна билка, при хора, които могат да изпитват и така страх, да имат панически атаки от вируса. Сега имайте в предвид, че то всъщност вие го знаете, вие сте част от аюрведичното общество, че страха като емоционално чувство, като чувство, силно свива кръвоносните съдове и уврежда бъбреците, уврежда отделителната система. Тоест, страха не позволява да реагираме адекватно на изхвърлянето на или справянето на организма с вируса. И арджуната определено е билка, е лечебно растение, защото то не е билката, а кората на дървото арджуна. Това е лечебно растение, което е изключително добро в днешното време, защото страха е завладял, колкото и странно на мен ме изглежда, завладял е много млади хора, което аз наблюдавам по улиците. Може би трябва да се спра на някои препоръчителни храни в днешния момент. Зеленото масло няма какво да говорим. Той притежава витамин Е, което отговаря за еластичността на кръвоносните съдове. Значи ленно масло. Времето не е сега за малините, но малините, го казвам като така любопитен факт, съдържат вещество, което са същите характеристики като аспирина, орехи, бадеми, червени чушки.
всички морски дарове, които съдържат йод. И тук веднага искам да добавя едно растение – морингата. Морингата е растение, което е широко използвано и в Азия, то е широко използвано и в Африка. Съдържа 22 аминокиселини. Съдържа всичките незаменими. С него борят анемия и всички видове анемии. С него борят и недостиг на важни микроелементи за организма. Морингата е богата на над 96 такива елемента. Има селен, има цинк, има витамин Е, има в огромно количество. Малко по-бедна е на витамин В12, но изключително добра билка за момент, защото съдържа и магнези. Магнези, селен и витамин С. Амалаки, да не забравяме, амлата с много силно антиоксидантно действие. Алкализира средата също така, което я прави веднага подходяща за антивирусни профилактики. Аз лично ползвам комбинацията от ним, амалаки и куркума в малки количества. В смисъл от всичките тези три билки в малки количества като антивирусно средство и почти всяка година използвам съчетанието на ним и амалаки. Нима много добре почиства кръвен поток, той е много силно антивирусно и противогрибично и като прибавиме богатото на антиоксиданти амла, където има толкова много биофлавониди, че витамин С дори не е най-богатия на антиоксиданти елемент вътре, така се получава една добра профилактика. Ако имате някакви въпроси, ако някой се интересува от нещо, иначе ви благодаря за вниманието. Опитах се да бъда практична най-вече в това време. Вирусът е навсякъде около нас, но сега вирусът ще остане при нас. Вирусът просто ще се адаптира при нас. Той е като един неканен гост, с който можем да постъпим по два начина. Един е да го изгоним от тялото си, другия е да свикнем с него. Кой път ще се избере? Не знам, но тук има много интересни неща. Тук будят появяват се едни много интересни въпроси, защото този вирус, при все, че се разпространява по въздушно-капков път, атакува бял дроб, там кръвен поток и сърце. Намираме, то всъщност не е необяснимо, но той е навсякъде. Може да го намерим в лигавицата, научите в чревен тракт, в бял дроб, в спермата. Така, при животните и при растенията и има много отговори, които тепърва ще се дават от аюрведа. Но мисля, че най-страшните моменти на този вирус, мисля, ще да са останали да останат в 2020 година. И постепенно ние да се приспособим. Ние към вируса и той към нас, защото нека да не забравяме, че вируса все пак не може да живее извън клетката. Той трябва да се свърже с живата клетка и няма никакво намерение да унищожава организми, които му носят живот. Поне такава е моята. Може да бъде агресивен и опасен, но ще се приспособи. И тъй като ние сме тук в момента на общество юридично, аз все пак искам да споделя и моята вяра, т.е. моето убеждение, че този вирус не е създание на биологична лаборатория, няма нищо общо с човека. Става въпрос с една такава умишлена дейност на човека. Това просто е вирус, който идва от космическото пространство и постепенно нещата ще бъдат решени с общи усилия. Благодаря ви за вниманието. Благодарим на госпожа Бояджиева, в която всеки път е удоволствие да я слушаме с нейния балансиран подход между рационално и ирационално. Със сигурност беше полезна тази информация. Аз бих искала да дам думата на доктор Мона Каушик, председател на фондация Девам, за няколко заключителни думи и поздравления по повод празника.
Много благодаря на участниците на посолството на Индия, на госпожа Пуджа Капур, която сега в момента се оздравява, но тя ни даде подкрепа и кораж, че в тази ситуация ние всички, ако сме балансирани, можем да се справиме. На доктор Тимчева специално искам да благодаря, че от нейното ценно време тя се съгласи просто да отдели време за нас, за младия нашия Христо Милчев. Аз го познавам от дете. Радвам се, че младите имат такъв интерес към аюрведа. И за госпожа Бояджиева, какво да кажа? Тя не само, че е добър специалист, но и много добър човек и една добра приятелка. За аюрведа Фундация Девам просто заедно с Сдружение Аюрведа от много време работи. Ние доктор Заркова нейната поздравително видео го пуснахме в страницата на Девам Фундация и от нейното име и на нея също благодариме и поздравяваме. Аз поздравявам аюрведична общност. Много хубави неща чухме. Тук, ако мога да добавя, че една светла енергия, ако всички ние носиме, сигурно ще се оправиме по-бързо. Много благодариме. Деваме глобален партньор на събитието Аюрведа, честване на Световен ден на Аюрведа. Всички тези видеа можете да видите, слушате в YouTube канал на Фундация Девам. Още веднъж честит празник, Happy Diwali, Shubh Diwali и благодариме. Благодарим на доктор Мона Каушик и от името на Фундация Девам. Благодаря на всички участници в този уебинар. Присъединявам се към призива с една по-светла енергия и осъзнатост и с ежедневна превенция и грижи за себе си да преживеем този стресов за цялото човечество период. На всички вас честит празник! Хепи Дивали за нашите международни участници в уебинара и се надявам скоро да имаме повод и други полезни теми да дискутираме онлайн. Благодаря ви много за участието. Благодарим. Благодарим на Масте. Благодарим. Благодарим ви.